Господин Трифонов, на Тодоров ден 60 делегати от градската конференция ви поискаха оставката. Тогава запазихте така тактично мълчание. Сега какво ще кажете, като минаха няколко дни? Как ще коментирате? Считам първо, че аз изказах мнението в края на конференцията по отношение на тези изказвания, но всяко последващо задълбочаване на темата носи негативи само на градската организация. И в момента, в който се намираме предстоящи европейски избори съвсем скоро и бъдещи местни избори, защо не и предсрочни избори за парламентарен вод, считам, че темата трябва да бъде затворена и да се обединим в подготовката на тези избори.